20 януари! Здравейте, това е Оракула. Може би днес се е Кадаши, двойка и седмица се повтаря два пъти, което е доста любопитно. Това са женските аспекти, позитивни, негативни, или можем да кажем, това са лунните аспекти. От една страна имаме луната като принцип, или това е принципа на двойката, от другата страна е седмицата. Седмицата е известна също като южен лунен възел или кето. Хубаво е да сме наясно с контекста, ведически, философски контекст или астрологичен контекст, но най-важното е да не забравяме защо ни е всичко това. Ако прагматизираме всички тези изказвания, всички тези срещи, начала и краищата на срещите, в крайна сметка задачата е всеки от нас да живее по-добре. Как да живееш по-добре? Ами, да живееш по-добре означава да изпълняваш някакви рутини по-добре и естествено в есенцията си да бъдеш по-добър. Значи, по същество, в същината си, не просто казано или разбираемо казано. Един приятел наскоро представи пред мен една логическа диаграма, диаграма за провеждане на обучение. Там беше написал по същество. По същество не означава накратко, така че да те разбере човека на улицата, бабата или внучето. По същество означава в същината си какво е това. По същество. Когато някой ти каже по същество, той най-често има предвид, кажи го накратко и не се простирай, но не го бъркайте с в същината си. Окей. Тоест, вие имате да живеете по-добре, което естествено е свързано с това да изпълнявате някакви процедури по по-смислен начин, по-добър за вас и естествено носещи по-добър характер, не само по-добър резултат, по-добър характер, рутини, дисциплини, процеси, процедури, но освен това в същината си, вие да бъдете по-качествени, по-есенциално да станете по-добри. Защо говоря за вас? Ами защото в моя свят това се отнася до мен. Тоест аз имам да бъда по-добър и естествено имам да върша по-добри дела. Но какво означава по-добри дела? По-добри дела означава по-малко лоши, разбира се. По-добри означава... всъщност страшно много неща може да означава. И така, това е философията на ежедневието, но и философията на целия ни живот. Философията на ежедневието може да бъде сравнена евентуално с това да наблюдаваш дървото. А философията на целия живот е да наблюдаваш гората. Рискът, когато наблюдаваш гората, особено от високо, например от птичи полет, поглед или докато летиш, гледайки надолу, например ако си сокол или ако си орел, пропускаш да видиш едното дърво. В другия случай гледаш едното дърво, кората, клоните, но пропускаш да видиш дори съседното дърво, камо ли просеката в гората или съответно това, че има гора, изобщо може да ти е тотално неясно. Повечето от нас живеят в гора, без да си дават сметка даже, че живеят в гора, а за тях просто това си е тяхното дърво. Интересно е да го имаме предвид. 2007. Аналогията, която ви дадох за дървото или метафората за дървото и гората, между другото, е използвана от Стивън Кови. Стивън Кови, който и до ден днешен е родоначалник или осново полагащия консултантски бизнес, който естествено е базиран на духовна, на религиозна дали перспектива. Не знам дали е първия, който е измислил тази история, но гората и дървото са известни още от ведически времена, да ги наречем, от времето на Буда, от времето на Кришна аватар, което означава 2500 години, 3500 години, 4800 години, 5000 години преди настоящия ден. Ако вярваме на тези исторически изчисления или съответно исторически паметници, които доказват, че да, има личности, които са били не просто високо пробудени, а буквално са били с извънземен происход, нечовешки происход, макар и хуманоидни, на външен вид, всъщност дървото е свързано обикновено с проблемите и с формата, към която сме пристрастни. Гората пък е, ако щете, света на тези обословени форми, в които всеки от нас е пристрастен към нещо. Своя светоглед, своя мироглед и разбира се, това са нашите маи. Вана, нирвана. Има дърво, има гора от дървета и има добри дървета, има лоши дървета. Като цяло,
дърветата се свързват с привързаност, с илюзия и разбира се с самсара. Двойка и седмица, особено свързани с екадаши, един специален ден с неблагоприятни въздействия, отново свързан с двойката, може да се заблудиш. Не само, че може да се заблудиш еднократно, а можеш тотално да забравиш за всичко друго, освен за заблудата. Тоест, това е като сън, от който не можеш да се събудиш. Или пиянство, от което не можеш да изтрезнееш. И някои казват, особено пак казвам в тази хилядолетна перспектива на азиатски философи или на източни философи, ние целия си живот го прекарваме в някакъв вид не просто сън, а пиянски сън. Или даже, можем да го речем, пиянско бълнуване. Ние сме в някакъв вид транс. Този транс е по-скоро алкохолен. Той не е въздигащ ни транс, той по-скоро е свалящ ни надолу транс. И връщайки се, какво ви интересува, на конкретиката, какво ви интересува всичко това вас, надявам се тези срещи да ви помагат да бъдете практични и съответно да подобрявате начините, по които вършите неща в живота си, т.е. освен самите действия, да подобрявате поведението си като цяло, т.е. да стратегирате поведението си, да имате по-добри планове и да въведете тези по-добри планове в изпълнение. Задачата е, освен да работите по това какво правите и да подобрявате своето какво правя, да подобрявате и кои сте и какви сте, като роли, като функции и разбира се, по възможност, да подобрявате и есенцията на това, което сте. Двойката и седмицата са, отново казвам, тези рискови числа, това са тези проблематични самозаблуди, сгрешени идентификации, разбира се, следващите от тях. Следващите от тях, всичко. Решения, анализи, you name it. Вие казвате. Сега, числата на тази седмица са принципи. Тези принципи са космични принципи. И имате, нека да кажем, една рационална перспектива на всичко това. Имате, да кажем, научната перспектива, която се отделила вече от философията. Има няма няколко стотин години или четирицифрено число, може би 1000 или 2000. Естествено, ние можем да поспорим по този въпрос или да подебатираме кога философията се отделила от науката, но, да кажем, има някаква рационална наука, която изследва астротелата. И съответно всяко число съответства на различна планета, буквално, за която можете да прочетете във всяка енциклопедия. Всеки от нас е учил физика, астрономия и ние не знаем какво точно са планетите, но има определен вид гледни точки към планетите. Сега ще ви кажа какво разписах днес и надявам се да разберете, че има митология, която е малко по-различна от философията и естествено малко по-различна от астрономията. Слънце, Луна, Марс, Меркурий, Юпитер, Венера, Сатурн. Какво направих току-що? Можете ли да сетите? Още веднъж. Слънце, Луна, Марс, Меркурий, Юпитер, Венера, Сатурн. Току-що ви изчетох синонимите на седмицата. Слънце, Луна означава неделя, понеделник. Марс, Меркурий означава вторник, сряда. Юпитер, Венера означава четвъртък, петък. Сатурн означава сълт. И така, една седмица, която започва от Слънцето и завършва в Сатурн. Сатър. Времето да отсечеш. Времето да отсечеш дървото или да изсечеш гората. Времето може би да изсечеш само просеката, която ти е нужна, за да излезеш от гората. За какво ни е всичко, което говорим? За евдемония. Какво беше евдемония? Евдемония означава добруването на човека. Да добрува, т.е. да процъфтява човека. Кой човек? Митологичният, рационалният, социалният човек или човека животно, на различните нива, на които живеем. Ние можем да бъдем този осмислящ човек. И сега още веднъж. Слънце, Луна, Марс, Меркурий, Юпитер, Венера, Сатурн. Молбата ми е такава. Нека тази седмица продължим. Малко късно го казвам, на 10-та минута, но нека да продължим да мислим по простите категории, да мислим по простите неща, по простите действия в живота. И докато аз се опитвам да възстановя някакво санскритски термини в речта си, естествено, първо ще трябва да мина през мозъка, надявам се,
ви каня да направите проверка буквално на ниво факти. Какво прави Слънцето? Например, факти за Слънцето. С какво е известно Слънцето? С какво е известна Луната? Тоест, мислите като човек, който е рационален, защо не е, който е атеистичен? Тоест, опитайте се да помислите за факти за Слънцето, Луната, за небесните светила, за планетите и разбира се за Слънцето. Кое е известно за тях? Какво знаем за характера им? Какво има? Например, веднага всеки от нас може да отговори какво е Луната. Ами Луната, например, е това, което се върти около Земята. Какво е Слънцето? Това, около което Земята се върти. Какво е Земята? Земята е дума на всички нас. Земята е онова, в чието гравитация ние всички сме. В чиято гравитация? В чието гравитационно поле ние всички сме. Значи, нас ни привлича Земята. Знаете ли, че ние привличаме Земята? Просто я привличаме много по-слабо, отколкото тя нас. И сега вижте колко интересно. Гравитационно нас, Слънцето ни е притеглило и ние се въртим като Земя около Слънцето. Гравитационно ние сме привлекли Луната и тя се върти около нас. Не е ли впечатляващо? Благодаря на моя приятел Николай, който се занимава с ведическа астрология. Той не знае, че ми е приятел, аз така ще го нарека. Който ми помогна с термина, който търсих, Чандра. Буквално в настоящия момент. Чандра, благодаря. Очевидно имам проблеми по Луна. В деня, в който имаме лунни обсъждания. Двойки седмици, да не можеш да се сетиш, да не можеш да чуеш, да не можеш да видиш. Двойка и седмица. Какво прави Слънцето? Какво прави Луната? В чия гравитация си? В кой гравитационен пул? В чие гравитационно притегляне си? На алкохолните изпарения? На опиянението? На махмурлука? Или на трезвостта? Ето, на някакво ниво се чувствам трезвен, на друго ниво или в друг аспект се чувствам нетрезвен. Опитвам се да ви помогна. Защо? Опитайте се да мислите по аналогия, опитайте се да мислите с притчи и метафори. Ако в живота ви също има Слънце и Луна, например, задайте си въпроса, какво прави Слънцето, какво прави Луната, какво прави Земята и как това се проявява в живота ми. Например, кое е в моя живот е като Слънцето, кое е в моя живот е като Луната. Като небесните светила. Даже не ви говоря в момента за митология, не ви говоря за религия, не ви говоря за веди, не ви говоря за духовност. Просто отваряте си енциклопедията, отваряте си някаква най-елементарна, не знам, статия с някаква простичка информация. И си казвате, аха, окей, това примерно е много ярко, или това са много градуси, или кое е централното в живота ви, например, или кое е най-горещото в живота ви, или кое е най-светлото в живота ви. Толкова неща можете да измислите. И моето предложение към вас е да използвате тази седмица линията или нишката, кълбото, преждата, както искате, но едната нишка нека да бъде What does this do? Кое прави това? Или какво това прави? Кое е това? Първо си задавате въпроса какво е това и след това какво прави това. Например, какво е това? Това е Слънце. Буквално все едно сте в първи клас. Или сте в... може да сте първи клас, защото сте на 6 години или на 7, а може да сте в първи клас, защото сте на 40 и сте решили да учите чужд език. В този елементарен учебник за начинаещи има точно такъв въпрос. Нали? What does this do? What is this? This is a sun. Или this is the sun. What does the sun do? The sun is shining. Не, това вече е present continuous. Но ако е present simple, the sun shines. The sun warms. The sun pulls by its gravity the planet Earth. Or the sun is a star. Or the sun is central to the mythology of etc. etc. И в този смисъл, кое е това? Какво прави то? Защо? Защо искам да го направите? Защото в месеца на новите начала, януари, първия месец, в годината на четворката, комбинацията от двете, ако си представите два кръга, едното е четворка, другото е единица. Общото множество може би е петица. Четворката и единицата как си взаимодействат. Окей, решаваме, че ако ги съберем, идеята ще бъде пет. Те ще си говорят. Хайде да си говорим. Езика на простите идеи. Нека да започнем от начало. Нека да започнем с простите неща. Нека да мислим целия си живот от начало. Какво съм аз? Например, аз съм човек. Какво прави човека?
през целия си живот. Например, расте, както в Преображенския манастир, нали, имате на стената до входа нещо подобно. Расте, първо е дете, после какво? Става възрастен. Младеж, девойка, после става родител, после става възрастен, после става старец, после става мъртвец. Нали? И а какво прави човека? Аха, от гледна точка на циклите в живота, ако щете това, сезоните в живота, човека преминава през четирите сезона. Започва от раждането и завършва с смъртта. Като животно какво правя? Аз какво съм? Аз съм животно. Ако аз съм животно, какво правя? Ям, ходя до туалетна, пазя се от враговете и съответно търся себе подобните. Пример. Или аз отделям някакви неща, субстанции, и съответно в мен навлизат някакви субстанции, аз дишам и издишам. Толкова много неща можете да мислите. И защо ви е нужно това? The simple or the basic thinker е нещото, което отсъства простия разсъждаващ. Разсъждаващия по простите неща, по базовите неща. Света ни е супер усложнен, а ние се държим като невменяеми. Все повече и повече ни се струва, че всичко е ясно и е просто. Много забавно, нали? Опитвам се да развия във вас любов към философията и към философстването. Простите неща не са прости. Всъщност, преди 2 милиона години хората си задавали, или не хората, съществата са си задавали разумните същества. Същите въпроси, които ни си задаваме сега. Царете, свещениците, умиращите или младите. Но онзи, който има привличане към слънцето на знанието, не просто слънцето като небесно светило, слънцето на знанието, сов, да знаеш, да мъдруваш, ако ти обичаш това, ти ще мислиш по нещата, които всички смятат за решение. Те никога не мислят за това. Но ако вие мислите, вие можете наистина да възстановите живота в неговата пълнота. От гледна точка на смисления. Не просто емоционално. Някъде там безидейно, механично да се движим през света. Нека да си заслужим правото на мислещи същества, на сапиенс, на разумното същество, триединното същество, да? Животното. Или нека да кажем това, което е базово определено, което не е по-различно от всякакви същества, обикновени животни. След това емоционалното животно, нали, как се държи, какво прави, емоционалния слой и след това менталния ни слой, т.е. окей, телесния, физическия, животинския слой, след това онзи, който приема и отдава чувства и емоционално или чувствено взаимодейства, ако щете и рационално. И последната част, рационалната част, която е смислена, която осмисля, на която се базира науката, на която се опира всяка законност. Коя е седмицата, коя е темата? Седмицата е нашата седмица от 20 до 26 януари, от понеделник до неделя. И съответно ние мислим кои са простите неща. Какво правят мъжете? Какво правят жените? Какво правят момчетата? Какво правят момичета? Момичетата какво правят, дядовците какво правят, бабите какво правят, възрастните. Ето тези неща мислите. What do they do? Какво прави един обикновен човек? Какво правя аз? Какво прави един обикновен човек като мен? Ако не сте обикновен човек, какво прави един човек с моята професия? Всеки ден какво прави? Ходи на работа, например. Кара децата на училище или изпраща ги на училище, после ги посреща. Говори с клиенти или говори с шефове или с колеги или с някакви бизнес хора, придвижва се. Какво правите? Ето тези базови неща. Защо ни интересуват? Защото постепенно живота ще започне да се нарежда. Ще почнем да виждаме различните къщчета. Ще почнем да виждаме цялото. А струва си. Ето това е евдемонията. Да добруваме. Да мислим. Кои са елементите на живота? Как се свързват в едно цяло? Базовите неща, по които никой не мисли. Какво правят? Какво правят тези неща и как се проявяват? Какво прави, например, младата жена еднакво с зрялата жена, еднакво с възрастната жена? Пред пубертета или след толкова неща, преди раждането или след раждането, близо до раждането, близо до смъртта, нейното собствено раждане. Ето тези неща, да мислите по тези неща, ще ви даде наистина фантастични реализации. Простото базово мислене да си заслужиш мястото сред мислещите хора. Не се иска да си учи от 200 години философия или 2 милиона години философия. Нужно е просто да поискаш да узнаеш, да се доближиш до простичките факти, простичките истини, да почнеш да обръщаш внимание на живота, да започнеш да го осмислиш и да започнеш да ти се подрежда чрез мислене. Ето тези
тези простички, лесни неща. Всяко число е планета. Какво прави планетата? Как това нещо може да се прехвърли в моя живот? Това е моето предложение. И нека да ви свети. Как това се прехвърля в моя живот? Как се прехвърля? Как моя живот отразява това? Или кои факти от моя живот отразява това? Както Чандра, божеството Чандра или лунното божество ни напомня за лунното светило и за още нещо. За някакви качества, за някакви умения, за някакви действия. Например, ние в момента какво правим с вас? Развиваме лунна дейност, размишляваме. Тоест, да, някъде там живота се случва, но да, там някъде в момента ние го случваме наново, защото какво значение има какъв е живота? Има значение как ние го отразяваме. Защото този живот е какъвто е, но за нас този живот е отразен в нашата перспектива, в нашата система, в нашия ум. Числата тази седмица. Двойка седмица, повтарят се буквално. 2-7 са числата на днешния ден. 20 януари. Обърнете внимание. 2-0. Имате числото 23 пъти се повтаря. 23 пъти се повтаря в днешната дата. Ако видите датата написана 20.01.2020, значи имате 3.20. 20 точно това. Хей, ние живеем в свят на отражение. Огледалния свят. Спомните ли си огледалните измерения на доктор Стрендж? Огледалните измерения. Още в самото начало, когато древната, The Ancient One, когато го изпрати с онзи удар. Онзи удар, който го изкара от тялото и го вкара в невидимите светове. Точно това правят с нас големите мъдреци. Те ни удрят. Те ни удрят по челото или ни удрят в гърдите. Бам! И ние изхвърчаме от тялото. И изведнъж се оказва, че този свят изобщо не е това, което ние сме си мислили. Че той е пълен с много-много измерения, които едно друго се оглеждат. И съответно ние сме попаднали в тези измерения, но дали ще го прекараме като в буден сън, живота си или седмицата си, или ще прекараме като пияници или като хора, които са взели някакъв наркотик, вие решавате. По-добре да е вместо безпаметно и безчувствено, да го направим паметно и чувствено, да го направим осъзнато. Утрешния ден, тройка, осмица и деветка, това е вторник. Срядата, четворка, деветка и петица, четвъртъка, пет, едно и три. Срядата имаме сила за успех. И точно тези базови разсъждения са като да си изкараш сам хляба, нали? Като да може да си изкарваш сам прехраната. Интелектуалната прехрана, емоционалната прехрана, да мислиш по тези неща. Не някой друг да ти го е мислил и ти да взимаш на готово. Нали? Да, има велики философии, но това не означава, че всеки от нас няма философия на живота. Всеки е обект и субект на философия. Ние сме обекти на чуждото философизиране. Някой може да гледа на нас като на куче, друг като на ангел, трети може да гледа на нас като на тояга, четвърти като на кошче за буклук, пети като на кошче за буклук, което да препикае, шести може да гледа на нас като на вълшебна пръчица или като на светиня, или като на свещено знаме, или като на везани букви, свобода или смърт. Има толкова много перспективи, но ние трябва да решим на какво ще бъдем отражение и какво ще бъде отражение нашия живот, на какво ще бъде отражение. Но нека да го осмислим. Осмисленето е такъв тип лунна дейност. Естествено, мисленето с център вече е съчетание на слънчев и лунен принцип и това се опитаме да направим с вас. И затова ви казвам, какъв е смисъл да разсъждаваме по този начин? Отговор е в демония. Какво означава това? The flourishing human. Процъфтяващия човек. Вие всички ставате процъфтяващите хора. Защо? Ами защото процъфтява интелектуалния ви компонент. Процъфтява умението ви да разсъждавате. Процъфтява умението ви да подобрявате живота на другите чрез мислене и говорене. Това е смисъла. Процъфтява умението ви да сте огледал на един по-висш свят, на едно по-висше аз и на по-висше взаимодействие. Това е смисъла. Просто сменете перспективата и добавете субстанция. Есенция, есенциалност по-скоро. А не, кажи по същество. Не, ти нямаш задача да обясниш на прост човек какво точно ще прави те. Не, ти имаш да разбереш есенциално кое е това. Есенциално, ама трябва да си го мислил. И знаете ли, че много се доближава модерното мозъкознание или невробиология, много се доближава до Аристотеловите идеи и до Платоновите идеи и до идеята за триединия или троичния човек, троичния мозък също. Триаспектното разбиране на мозъка или разглеждане на мозъка, ние всички можем да сме хора, които живеят в неокортекса, не просто в лимбичния отдел, не просто в рептилния отдел. Не да живеем като влечуги или като кучета и котки, ние можем да живеем като човеци.
А това не е толкова лесно. Да си хуманоид по форма не означава още, че си човек, нали? Особено ако не използваш неокортекс. Защо размишляваме за простите неща с вас? Защото така отиваме в неокортекса. Така отиваме в най-новата и в най-високата част на човечеството. Не просто в мозъка на човечеството. Повечето хора не мислят през деня, нали? Не мислят за смислени неща. Нека да отидем там горе, най-горе, където човешкият живот и социалното общуване или живеенето на човечеството се случва и би могло да се случва. Петъка 6:26, съботата 7:38, неделята 8:4:4. Всяко едно число съответства на планетарно светило. Той има буквални, научни, нека да кажем, аспекти, има митологични, има философски, има психологични. Няма да имаме време, естествено, да си кажем всичко това днес, сега, но упражнявайте се и попълвайте празните пространства. Защото нас ни е хванал Алцхаймера, точно както ни е хванал и пиянството, още от първите години на живота ни. Ние можем да живеем без мозъчни проблеми, без сенилност и можем да попълним тези празни полета. Това е смисъл. И да го правим последователно, всеки един от нас. И тогава, когато говориш с другите хора, кажеш, това беше смислена среща, това беше смислен разговор. Простите неща. Кое е това нещо? Какво е това? Какво прави? Какво правят мъжете? Какво правят жените? Какво правят царете? Какво правят цариците? Какво правят бащите? Какво правят майките? Какво чухте току-що? Слънце, луна. После. Какво правят войните? Какво правят спортистите? Какво правят младите? Какво правят бебетата? Прохождащите, какво правят лечителите, какво правят кое? Какво правят търговците, какво правят преводачите, какво правят преговарящите? Какво ви казах току-що? Марс, Меркурий. Или? Нали? Разбрахте. Първото беше неделя, понеделник. Второто, сряда. Вторник, сряда. След това какво? Какво правят философите, какво правят учителите, какво правят свещениците, какво правят пасторите, после какво? Какво правят банкерите, какво правят хората, които занимават с мода? Парфюмерия. Какво правят красивите? Какво правят хората на изкуството? Какво ви казах току-що? Юпитер, Венера. Нали така? Какво правят? И какво съответно правят хората четвъртък и петък? И съботата, Сатурн, разбира се. Какво правят грубарите? Какво правят старите? Какво правят възрастните? Какво правят болните? Какво правят съдиите? Какво правят надзирателите? Какво правят господарите на смъртта? Какво правят господарите на карма? Толкова неща имаме да си казваме. Толкова неща, но какъв е смисъл аз да ви ги казвам, като вие сами можете да ги изведете. И така сами да си заслужите хляба. Хляба в ръцете, хляба в... Защо не в устата? Хляба на трапезата. Хляба на трапезата на семейство или хляба на трапезата на ратайте ви или на тези, които живеят в дворците ви. Струва си 20 януари. Струва си простите неща. Мислете за това. Кои са простите неща? Какво правят? И последно, преди да се разрим, добавяме още нещо. Мислете за това. Какво прави един добър и какво прави един лош? Например, какво прави един добър човек? Какво прави един добър аз? Какво прави един лош човек? Обикновено, какво означава лош човек? Какво прави лошия човек? Какво правя аз, когато съм лош човек? Нали всеки от нас се държи добре и се държи зле. Виждате ли колко простички неща. Лошия ми аз как се държи? Добрия ми аз как се държи? Толкова неща имаме да кажем. Количество, качество. Хайде, бъдете... Не, няма да... Бъдете щастливи. Искам да ви кажа, разбира се, бъдете щастливи и успешни, но чакайте малко. Имате взаимодействия и ако акорда или многозвучието прозвучи наведнъж, е красиво. Но можете да го разложите, наричат се арпежи. Много красиво може да звучи цялото, когато почнете да го виждате. Тоест, можете да видите композицията и ако сложите това увеличително стъкло и започнете да се взирате в това увеличително стъкло. Точно както
се взират медиците, биолозите, микробиолозите, както се взират астрономите. Вие ще видите красивата реалност. По невероятни начини. И ще почне да ви се разкрива. Няма да е всичко слято и размазано. Ще почне да видите красивите детайли на Вселената и естествено на вашия живот. А пък това е смисъл, нали? По същество.